ученик на общинско училище, как се чувствате като директор на школа? Много добре, защото нашето училище е наследник на първото гръцко училище, построено в град Враца през 1822 година. И предвид преклонната възраст на нашето училище и обстоятелството, че то успешно се развива, мисля, че така да се директор на такова училище е много и престижно, и много отговорно. Колко време сте на този пост? Почти 16 години вече, а от 20 години работя в училището и имам претенции, че познавам добре и проблемите на училището и неговите хубави страни, както и учениците и работещите учители и друг персонал. А колко ученици учат в училището? През настоящата учебна година 470 ученика в 19 паралелки. А колко са учителите? 38. А какви са най-проблемите от 9 до 12 клас? В училището се провежда профилирано обучение в направления стопански мениджмънт, предприемачество и бизнес и туризъм. Да, разбира се, но винаги има какво още да се желае. От няколко години училището успешно работи по реализирането на няколко проекта. Интересът от страна на учениците, както и на финансиращите органи е изключително голям. В рамките на реализираните проекти се развиват много и интересни дейности, в които се включват учениците от различните класове, от двете степени, прогимназиален и гимназиален етап. Освен това, училището се включва в дейности, които се организират и провеждат от различни организации и извън училищни звена. Освен това, учениците завоюват много престижни награди, което е още едно доказателство, че се води интензивен живот в училището. Интересно мероприятие в училището С всичко, което правят нашите ученици и с вашия проект, който е много амбициозен и искрено се надявам той да продължи да се реализира успешно. С всичко това, което до този момент сте направили и каквото за напред имате да планирате да реализирате. Освен това, в училището през последните 2-3 години се извършиха няколко ремонта, които създадоха много добри условия за работа на учениците и на учителите, разбира се. Разширихте, както кажа, дейността, сферата на работа на учениците, те се чувстват, може би защото работят по различни проекти, чувстват се по-спокойни, по-свободни в училището като негови стопани. Считате ли, че училището е уникално в градски или национален план? Уникално, да, защото всяко нещо е уникално само по себе си. А пък ние сме уникални с това, че имаме една изключително красива сграда, която е построена със средства дарени от патрона на нашето училище. В училището се обучават уникални деца с много и разнообразни таланти и възможности, които те реализират в различните дейности. Училището ни е специфично по линия на това, че се провеждат много и интересни учебно-образователни моменти, които другаде не могат да се срещнат. Както обучението в прогимназиален, така и в гимназиален етап. Прилагат се много различни методики, които са придобити от учителите през годините, по силата на това, че са преминавали през различни обучения, а и защото учителите са изключително професионалисти и развиват всичко това, което имат. Какви са очакванията ви за развитие на училището? Очаквайте се бъдеще. Много ми се иска училището да продължи да се развива в този дух, в който и до сега е вървяло.
нуждаете за една още по-добра база, за повече ученици, разбира се. Много ми се иска учебните занятия да започнат на 9 часа сутринта и да завършат в 8 часа по обяд. Какви са вижданията ви в проекта Градско управляване на деца? Мислите ли, че това е полезно действие? Мисля, че този проект е изключително полезен за учениците, тъй като гражданското образование е нещо, на което последните години изключително голямо внимание се обръща в българското училище, а това е един от начините, работата по този проект е един от начините учениците да придобият и самочувствието на граждани, освен всичко това, което те ще научат за гражданското общество, за неговите проблеми, решаването на тези проблеми и така нататък. А пък като бъдещи стопани на този град е много по-важно от ранна възраст да се започне с опознаването на града, неговата структура, неговото управление и от тук нататък преди обстоятелството, че ще сте и избиратели. Е много важно да се работи в тази посока. Вашите пожелания за участниците в проекта? Проектът да бъде изпълнен така, както е замислен, да бъде реализиран максимално, да ви донесе много удовлетворение и много опит. И този опит, който вие ще придобиете в времето на работата по проекта, да напред да ви ползва и разбира се, да носи само положителни емоции. Благодарим за интервюто. Thank you.